Уважаеми господин Кирилов, много точно. Оставихме ви да си говорите сами, както много пъти правите. Оставяте опозицията да си говори сама. Дезертирате от дебата, не само от този дебат. По отношение на репликата ви, тя не беше и лично към мен. Вие направихте реплика на 4-5 души едновременно. Но господин Кирилов, ако се върнем към дебата в правна комисия, изказването на вашите областни управители, аз не мисля, че той е във ваш интерес. И ще си позволя да ви го напомня. Аз предпочитам да работя с фирми, дето съм им взел страха. Тази ли процедура ще използваме, за да гарантираме на българите, че техните пари, нашия обществен ресурс, се изразходва по най-оптималния начин? Ами прочетете го, ако сте го забравили от стенограмата, но аз лично считам за ненормален този начин за разходване на средства и ненормално отношение към националната сигурност на България. Благодаря, господин Божанков.